Как да рисуваме с помощта на основни форми? Разделете листа на две половини. В горната и долната част на листа оставете празни пространства. В средата начертайте триъгълник за тялото. Добавете кръг, който пресича триъгълника. Той ще бъде главата. Между триъгълникът и кръга добавете конус. Това ще бъдат лапите. След това добавете елементите, като дреха, нос, очи, уши и панделка. Накрая отцветете с маркери. Цветовете са по ваше желание. Ако урокът ви е бил полезен, не забравяйте да харесате видеото и се абонирайте за още.